правят. Не ми трябва. Ма как не ти трябва? Едно и също всеки ден. Извинете, госпожо, че закъсних. Сядай, Каляне. Кримската война се е провела през средата на 19 век между Руската и Османската империя. Войната е част от дълъг конфликт между великите сили за влияние върху териториите на вече западащата Османска империя. Войната започва през 1853 година и приключва 3 години по-късно, през 56. Момчета, нещо забавно ли има? Не, нищо няма, госпожо, извинявайте. И аз така си помислих. Както казвах, това е най-кръвопролитният конфликт за 19 век. Ого, Калоянчо. Ти що не ходиш да снимаш някъде друга? Ей, много си почна да си позволяваш нещо. Оставете го, имам, Не ме интересува какво имаш, бе. Ще те съсипя. Нищо няма да направиш, баща ми няма да го позволи. Не ми пука кой е баща ти. В университет не ти ли се ходеше, бе? Не ми трябва нито университет, нито тъпия ти баща, ей! Дали, бе? Аз разбирам прекрасно. Не, той е много добро дете, просто малко се променил, както баща му го няма. Да, знам. Няма да се повтори. Ще взема мерки. Уверявам ви. Да, добре. Благодаря ви. Колко е часа? Да, знам. Допреди малко говорих с Маринов. Да. И никак не е добре положението. С къв акъл ги говориш тия работите? Той каза, че може да даде стипендията на друг. Заради тъпото ти чувство за справедливост. Какво е това? Правиш същите глупости като него. А защо това да е зле? Защото заради същото него го няма. 100 пъти ти казах да си намериш някаква нормална работа. Това е адекватна работа. Какво му е адекватното, бе? Да си играеш по цял ден на телефона и да се биеш. Ама, аз помагам. Какво помагаш ти, бе? Ти ли ще оправяш света? А? Защо първо не фанеш да оправиш себе си? И изобщо смяташ да завършиш? Да, естествено. Как естествено? Как ще завършиш? С двойките или с отсъствията? Защото класната пак се обади. Никъде няма да ходиш. Дай ми камерата и телефона. Да се извиниш на Дидо и на Маринов. А аз ще говоря да ти върне стипендията. И акаунта да изтриеш. Ясно ли е? Аз дори не искам да уча в този университет. Искам да снимам и да стана журналист. Ма не те питам аз какво искаш ти. А защо татко е можел, аз не мога? Край, приключихме. Дай телефона и фотоапарата. Защо го правиш? Защото загубих баща ти и не искам да загубя и тебе. Сега ми дай камерата и телефона и да се извиниш на Дидо. Разбрахме ли се? Разбрахме ли се? Да. Това ни само салъкали сме днес.
ако не вземеш да крадеш. Тихо, маме. Как мина днес? Вани, само да се лъкнали сме днес. Нищо няма да направиш, баща ми няма да го позволи.